Гошка, тук, докато се оправим тренировки, така се градят и тези златни медали. Обаче виж как си говориш си на чужд език, няма проблем. Ето виж, да ти кажа само как изглеждаш залата, да ти кажа. И виж, и още се монтира. И това не е само, погледни само за какво става просто, човече. Сега ще я покажа абсолютно цялата зала. И тук, нали ти разправям, ето виж. Като почнеш, защото е там боксова зала, тази е залата, където тренират, ето виж, момчета има още където тренират. И нататък правя още една зала. Супер. И другата имаме още една. Значи, две големи зали стават. Ще трепи. Супер. Както Чапанов каза, пуснал съм си брада, съм мязал на чеченски, не знам. Аз тази брада си я пускам от доста време, този мустак си го бръснал. Къде ти е мустака, бе? Как можеш така да ходиш без мустак? Не те ли е срам? Аз винаги викам, че да ти кажа, не може някой човек да ме определя с нещо, което аз не се правя на някакъв чеченец, нещо на някакъв дагестанец, правя аз съм си, аз. Знаеш ли какво казват хората, когато няма как да атакуваш някой друг, го атакуваш вербално, възоснова на това, което виждаш визуално, нищо друго. Защото повече не мога да ти роди акъл. Той се захвана за едно нещо, което не е, как да ти кажа, той се захвана, че съм пушил марихуана. Човек, аз всеки ден пуша, в смисъл, аз на никого не преча, разбираш ли? И не искам някой, нали, да дам като пример, всеки си има свой живот. Аз, примерно, обичам това да правя. Не обичам, примерно, да друсам, не обичам да пия алкохол и да прибивам жени, като он е олигофрен от Стара Загора, нарезал мишото 400 пъти. Това според тебе нормално ли е? Въобще не го коментираме, защото просто е недопустимо в която и да е държава. Добре, аз пуша на ден, примерно, една-две цигари. Въпреки това, аз всяка сутрин ставам в 5 часа, идвам на тренировка. Тренирам ли дворазово? Тренирам. На някого нещо с нещо навредил ли съм? Не. Някой да е чул да съм откраднал нещо, да съм убил някой, да съм прибил някой и такива работи. Има, нали, къде съм се занимавал с едни албанци там, едни шиптери, разбираш, и там и едни македонци, бяхме свързали там едно нещо, сега не ми се говори, горе-долу се досещаш, но с нашите българи ето за това не работя, с някои от нашите момчета, нали, повечето ми казват, ама стане с нашото така, с нас не кажа. Защото вие не ставате човек. Отиваш примерно с някой, той е шпионин, той отива с полицията, заедно работят. И не само това, ми просто сега да стигнем до тая тема, до Чапанов. Христо Чапанов, не го знам кое му е чак толкова нереално. Значи, кое е нереално? Аз не му казвам, че съм нещо против него. Аз му казах, че съм против това, че не претеглиха двата мача и двамата им противници пред мене. Защо? Аз само това искам. Искам да ми отговори защо не го направиха той, нали, е голямата организация, нали, най-добрата, нали, той както той хвали. Другите организации, както той си казва, нищо не става от тях. Ето, аз ти казвам, че той просто ги прави тези работи. Как той може да ме излъжи мене? Значи, аз се тегля винаги най-последен. Защо се тегля винаги най-последен? Това не мога да разбера. Всичко мога да разбера, само не мога да разбера защо аз винаги се тегля последен. Аз не мога да разбера защо миналия път беше казано, че аз съм те настройвал и аз съм ти слагал думи в устата. Кои думи съм ти сложил в устата и как съм те настройвал? Той друго няма какво да каже. Ето сега пак се погледна и така в камерата. Какво? Щупени уши, как да изглеждам? Не съм много хубав. Пак той, щом се има за плейбой, да се има за плейбой, да е жив и здрав. Аз нищо не казвам, просто човека е много грешни представи има за думите ми, които съм казал в предното издание. Аз просто казах, че не бяха притеглени хората, с които трябваше да се бие пред мене. Защо? Значи има някаква интрига, разбираш ли? Сега какво? Аз малко ли съм дал? Още толкова имам, само че са в къщи в България. Още толкова медали. Кажи, моля ти сега за част от тези медали. Виждаме, че са много. Разкажи за някой от тях. Само секунда, пак че не те чух. Може ли пак? За медалите, които са пред теб, да разкажеш нещо. Гоше, какво да ти разправям? Те са много състезатели тук, много надвити, много победени, както и аз съм бил и победен и съм побеждал. Значи в спорта първо един спортист от мене трябва да може да приеме и двата факта. И че ще бъде победен, и че ще бъде, нали, победител. Няма средно положение, защото те повече сега, нали, като загубят, както примерно мен, нали, са ме отрезали,
Аре, с Октай са ме отрезали. Просто там тази среща ми я откраднаха. С Денислав момчето, ето пак го повтарям. Спихме се, хубава среща, винаги уважение, както и към Октай ще имам уважение, както към един български боец ще имам уважение, респект, защото тези момчета, щом влязат да се бият тук. Всичките ми имат сърца, разбираш ли? Не всеки може да влезе тук между мрежите и да се бие. Разбираш ли? Това Да. искам да обясня. На предното ти казах просто, че аз не казвам, че от Христо Чапанов, примерно, ако съм искал 1500 или примерно ме е рязал. Не, човека си ми даде всичко, което трябва. Просто това не е коректно. Значи да ми пуска по-тежки хора пред мене. Той ми вика, Виж сега само да ти кажа, значи хубаво е да подчертаем и важното нещо, което казваш, че с плащанията никога не си имал проблем. с свалянето, аз да имам проблем. С плащанията на парите никога не си имал проблем. Моля? С плащането на парите никога не си имал проблем. Не, затова няма проблеми. Просто той реално не може да ме разбере аз точно какво искам да кажа. Аз искам да кажа, че той пред мене не е притеглил тези хора, с които трябваше да се бия. Защо го е направил той нещо, просто не знам. Нали, другите бойци като дойдат или примерно когато се съберат, нали, тогава ги теглят да видят кой колко килограма е, кой колко тежи и така нататък. А не примерно да правим задкулисни работи. Сега има хора, които ще се радват, зато има хора, които няма да се радват. И ето аз пак го повтарям. Никой, нали, не може да ми каже с моя собствен живот, аз примерно какво да правя. Аз, че пуша примерно една-две цигари на ден, той както го каза, цял ден съм си правил сторията, че пуша. Ми човек, една-две цигари, ако се струва толкова много, нито съм дилър, ето нали пак го казвам, нито съм дилър, ходя, аз си купувам. Сега, примерно, не съм от тези хора, които да седна и да се напивам. Ами не, аз обичам Гоше след тренировка или преди тренировка. Една цигарка, тото и нищо, той е в сравнение с как си е изпил една бира. Разбираш ли? Обаче как да го обясниш на малумните хора, за да, как да ти кажа, по-правилно, за да те разбера, ти трябва да си подмазвач и нагаждач, разбираш ли? Нека да няма обиди, моля ти се, защото не мисля ще да се каже после, че аз те карам да обиждаш. Не. Аз си говоря това, което мисля. Аз не обиждам никого, просто си казвам това, което е. Аз нито се бъркам на никой в живота, нито на никой в паницата. Гледам си своята работа, ето, успял съм, стигнал съм до някъде и с ден днешен съм. То на Господ с мене, няма значение кой е против мене. Кажи малко повече за медалите, моля ти се, много медали има пред тебе, разкажи за някой от тях. Моля? Разкажи за някои от медалите, които си наредил пред теб. Откъде са, от какви състезания? Ами ето всичките са първо място, първо място, второ, 3 пъти, 4 пъти, 5 пъти, 6 пъти, 7 пъти, 8 пъти, 9 пъти, 10 пъти, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 и не знам още колко. Ако взема да ги броя, толкова са ми първите места и другите идеи. Втори, трето е нормално, защото ако няма другите медали, ти значи не може да си вземеш булка и само ще мисли, че си шампион, пък реално сега няма непобедими хора. Както от мен има по-голяма риба, така има и от него по-голяма и така то живота е просто природа. Нали знаеш? Кажи ми сега изпратени много интересни видеа. Разкажи за някои от тях. Това са видеа от ваши тренировки, нали така? Моля? Изпратени видеа от ваши тренировки, нали така? Разкажи малко повече. Да, тук са от тук ще нашите момчета. И затова ти казвам, ето вижте как ме приеха, нали? Чеченци, дагестанци, всякакви ме приеха тук и Гоше. Въпреки, че пушат, те знаят, че пушат. Добре, при тях що го няма това? Той е расизъм, както и Чапанов. Той е напушляк, той е наркоман, едва ли не какъв ли не ме скара. Добре, при тях що го няма? Защото хората виждат реално какво можеш. Разбираш ли? Сега дали че пушиш там една цигара, нали не съм убил, нали не съм изнасилил, не съм откраднал. С кое съм лошо? С кое лошо правя в този живот, че не мога да разбера, че се, например, че с една-две цигари съм пушил, че съм отишъл на тренировка, че съм отишъл на работа и си гледам живота по нормален начин. Това не мога да разбера. Че преди съм направя някаква глупост, аз съжалявам за тази глупост, защото съм нямал друг изход. Нямам образование и нямах друг изход да задържа моята кариера, аз трябваше да направя нещо, което ме докара до затвор. И съм се взел полука, че няма смисъл. И нещо има съвсем различни неща, които пак могат да докарат доход.
Кажи, кои са някои от по-интересните хора, с които тренираш там? Видях, че си снимал част от хората, които тренират в UFC, които участват вече Ние в UFC. всичките са много добри гоши, как да ти кажа. Няма тук слаб боец. Имам един много здрав българин, ще го спомена тук и той може да гледа клипа. Ешко се казва, батешко. Ей, този човек, казвам ти, българин е, нали, от Кържали е този човек, казвам ти, чеченците не искат да се бият с него. Представи си какво човек е. На 40 години, значи аз такъв човек не съм виждал толкова здрав, нали, тренирал съм също с него. Батешко да ми е жив и здрав, батешко, ако ме гледаш, да си ми жив и здрав. Просто, как да ти кажа, аз влязах, нали, тук, той ме посрещна и вече до ден днешен си тренирам в тази хубава зала и надявам се, нали, да имам и треньор личен, ето сега, даже утре сутринта ще направим една тренировка с него, защото той знае, че аз съм в България, сега се видяхме и от сутринта вече се подкарвам и на тежки тренировки и надявам се, нали, като мине 5-6 месеца, една година, защото имаме такъв тренировъчен план, който трябва да го изпълня и ще вървим напред. Надявам се повече да не се връщам в уния времена, които съм бил, защото първо, че на мен не ми харесваха, защото трябваше да спа с притеснение, а сега си ставам, ходя, тренирам си, работя си най-нормално, имам хубава жена, адвокат. И общо взето искам само едно детенце да си го направя барета. Аз престо гоше, на мене мечтата ми е, защото аз бях преди, нали, с тази мечта, исках да стана барета. Нали, сега на повечето мога да кажа, той е олигофренец. Добре, аз знам на какво съм способен и така нататък. Нали, аз не можах да стана такъв, но защото поех друг път. Поне ще да бъда, това дори да не бяха мазели като барета, пак не се знае. Аз ще мина всичките тестове, които трябва за барета. И искам едно детенце, няма значение дали ще е мъжко или женско, как ще го направи барета. И съм много против, нали, това, което се случва в България. Ето, виждаш ли, че повечето деца вече, родителите им само и да мъкнат децата им, хвърлят телефона и това е, спасявай се. Това не е, как да ти кажа, това не е решение. Решението е да му вземеш телефона и да почнеш да го обучаваш на нещо. От малко да е. Примерно да е на 4-5 годинки, вече тогава да почне лека по лека да се изгражда, разбираш ли? То почнеш ли го на 15 години, той дърта магар, разбираш какво да го правиш? Пърля го, разбираш. Сега има момчета, които то там трябва вече много тренировка, но пак така, от малко път си го поемеш, то ще си вари като голямо така. И надявам се, аз, което съм направил като грешки, надявам се моето дете да бъде малко по-смирено, той да не ги прави тези неща. Той няма да ги прави тези неща, защото аз нали ще му дам. Той е мисъл, че от всичките тези работи няма файда, ето като цяло аз съм винаги до него, а не като мене да му оставят сам самичък. И аз нямах друг изход, Гоше, как ти кажа, първият ми треньор, Ари, той много добре, нали, благодаря му на него, той се казва Михаил Михов и него ще го спомена. Първият личен треньор, който ме е създал като борец и като характер също. Винаги ще го споменавам Гоше, защото той той ми е бил баща, реално да ти кажа ли, че той ми е бил баща, треньора на Ямбол. Той ми е бил баща, той е дал, да ти кажа всичко, което може да даде един баща или един треньор, как да ти кажа. Той е дал повече отколкото баща. Човека, Гоше, оставахме, нали всички в 6:30 заминават. Той си ме таковаше. Винаги виждаше в мене, той е пил още от малък. И вика, ще останеш ли, вика, да поработим още малко. И аз викам, не как, аз само това чаках. Разбираш, да ми кажеш допълнително, ще останеш да поработи с тебе. И аз до ден днешен, нали, винаги съм такъв, че оставам допълнително да работя, нали, не си уча. Защото не знам колко струва, разбираш. Безценно е това нещо, което е правил за мене. Че баща ми едно време там Левски бяха ме искали с брат ми, обаче баща ми идва, вика, тате, вика, взема ми, вика. И аз викам, как бе? Как ще стане това нещо, нали знаеш, че няма как да стане. Баща ми
Да виж каква вряда беше дигнала. Чак, полицаи искаха с така да ма вземат, викам, тате, слушай се. Един човек, който прави за тебе нещо, ти си длъжен и ти да направиш също за него, да му го върнеш по някакъв жест. А не, викам сега, аз съм готов борец и сега да отивам на хората да им вземам лесно медали. Нека, викам, ще остана тая година, викам. Тук аз бях 10-ти клас. Не, викам, тате, виж, слушай, аз не съм предател. Аз няма да предам треньора си, както съм се разбрал с треньора ми, ако следващата година нямам партньори, защото Гоше, аз реално нямах партньори, с които да се подготвям пък като борец. Ами, сега да не говоря големи думи, много хора са ревали от мене, така че и то доста известни имена, така, нали, като как да ти кажа. Сега няма да ги коментирам момчета да не се разсърдят, те даже още се тренират. Надвил съм ги, но просто ето това беше. Разбираш ли, че нямаше кой да ме издържа и трябваше да правя други тъпоти. Сега не искам да ги коментирам. Общо взето съм си взел от всичко полука и съм казал, че от това няма полука. Просто има само едно. С белезниците и каука. То другаде няма. Кажи все пак някои от имената, които си надвивал сега. Малко остана ми любопитно, чисто като спортен журналист. Моля, я го пак кажи, Гоше. Сподели все пак за някои от имената, които си надвивал, на които си създавал неприятности на тепиха, защото ми стана любопитно. Ами то Гоше да ти кажа ли, който да го погледна, те бил така, ето имам и побойно самбо, мисля, че 2 пъти ставах първи, по ММА също. Имам, доста така, няма просто как да кажа за някой, че е бил лош. Само, това ми е бил единственият медал, който от държавно първенство, бронзов медал и то там много лошо ме порязаха Гоше, аз трябвам един да го фърлям, колкото отгоре направо. Те ми да ми дадат 4, те ми дават само една. А пак то отгоре, като се свърлиш, те веднага трябва да 4, а не една. Те само една дават, това беше. Викам, няма проблеми. Общо, дето другите медали винаги съм ги изпълнил така с радост, защото да станеш първи. Или няма значение, Гоше, аз дори и бронзов медал, кога съм ставал, пак съм се радвал, но съм знал, че когато взема бронза, нещо съм сгрешил, разбираш ли? И аз от този медал съм си гледал моите грешки, кои са, и гледал съм винаги да ги изгладя, нали? Не да се събарям психически, както повечето, нали, състезатели. Има състезатели, които, нали, сега загубят и почват сега. Не търсят вината в тях, не търсят грешката в тях, ме търсят в треньора. Ама треньора е бил виновен, треньора е бил така. И не, вие трябва да погледнете първо вашата грешка каква е и после да обвинявате треньорите. Защото сега има състезатели, примерно той е загубил, той треньора бил виновен. Треньора не излиза да съби, треньора каквото е научил, ти трябва да излезеш и да го покажеш. Друго е сега дали ти ще имаш сърцето да го покажеш, защото сега повечето, нали, сега с Соня, що трябва да събия, с другия, що трябва да събия, няма значение. Това е бой. Нали, няма да те намушкат, няма да те убият. Аз всичко приемам всякакъв вид бой, няма значение с кой, само да не е нож, разбираш ли, да не е това. От друго не ме е страх. От бой не ме е страх. Кажи за някой от треньорите там в Gym 23, каза, че имаш много интересни треньори в стойка и на земя в Gym 23. Кажи някой от тях, как се казват, кои са? Тоест треньорите са от Дагестан. Имаме и от Чечения. Единия се казва, който ме тренира, нали, бокс. Той е от Дагестан. Султан се казва. Респект към него винаги. Просто човека, нали, ма видя тук, нали, така на спаринги, че съм и нато куче, така, разбираш ли, бия се. Сега колко пускаха, ма с тежки и с не тежки, няма значение. Това е бой. Нали, знаеш, че навънка няма значение колко кила са, като са сбилите. Ето, видяма и до ден днешен, нали, тренираме, нали, видя потенциал в мене. Нали, каза, че за моите килограми съм доста як, нали, не е виждал така на 61 кг и на 57, толкова здрав човек, нали, с такава физика. И решиха да се занимават с мене. Тук също тренираме, който е Кристиан Пасенгер, се казва, по Муайта е кикбокс. И той също е. Общо взето, как да ти кажа, те ме приехат, защото съм позитивен човек, разбираш ли. Те знаят, че аз пуша, разбираш ли, и в смисъл не го приемат като така
примерно Чапанов както го прие. То се наркоман, то се най-нелепото видео, което съм виждал това. И човек, хора сме, дали един е так грозен, дали други е плейбой, дали други е баш е брат Пит, нали като идем в гроба, заедно ще ни да башките, ама как да го кажеш, това е, сега всеки си има право на избор. Всеки има право да си такова живота, да го живее както иска. Аз съм решил по такъв начин да си го живея. Да стана по трента, да пуся, да отида да тренирам, после като се скъпя, една цигарка. Тревичката, това нищо не е просто една пилка. Аз не мога да кажа това, че е наркотик. Аз мога да него, особено случая, да седна да разправям много, защото реално това не е наркотик. Обаче, нали, аз съм много против синтетиката. Много против синтетичната droga. Значи това е за мен лайна, разбира се. Алкохол или синтетична друга, това са форми, по които това са най-впадналите хора. А сега, примерно, че една-две цигари на ден, не знам да ма правят. Добре, аз не искам да се съсредоточаваш пак върху това. Ясно е вече за аудиторията, че ти така си избрал, така правиш. Аз искам да те питам, обаче миналия път не ми отговори какво включват бъдещите ти планове все пак. Ще може ли да те видим там, зад граница, в някоя от галите? Има ли такива индикации? Ами, Гоше, ето вижте, до сега имам, нали ти казвам, тренировачен процес, който трябва аз да го изпълня. За мен на първо място е това, да си изпълня тренировачния процес от тук. И доста ето сега, преди малко ме закачиха медицински момче, които ще ходим в Бундеслигата. Следващата година, 2024, се очаква доста тежка така, нали, и с мачови, и с борбата. Да, тази година, нали, нищо. Трябваше да тренирам, трябваше някой човек да ме тренира добре в стойка. И общо взето на тренировка съм се върнал. И следващата година вече ще има фитек. Вече ето в доста добра организация ме викат в Спарта и така лека по лека ще тръгнат нещата. Аз съм такъв, че гледам, нали, за напред, не гледам като циганите, разбираш ли, циган, нали го знаеш, той гледа днеска да имам, пък утре дали ще имам, дали няма, същата работа. Общо взето така, Гоше, това исках да ти кажа, че Чапанов някои работи ги казва, без да се сеща, и утре от други ден, добре, той ще се скара с някой друг от създателите, той пак така, той смята, че няма едно уважение, поне да беше написал някакъв нормален коментар, не толкова. Аз мен не ме боли от това нещо, защото той няма как да му обиди по какъв си начин, разбира се. Просто на него не му ходи като менеджер и като организатор на гала вечер RPC такъв коментар. Аз за този коментар мога да го съдя принципно, но няма смисъл, защото знаеш, по-добре да го посрещнеш с добро, а той като се посрещне с зло, нека има един там горе, той да се ги оправя. Аз не съм никой да ги съдя, аз съм един нормален човек, който всеки ден си гледа работата, въпреки че пуши марихуана. Пак ще го отбележа, защото сами той каза. Постоянно аз съм на площадка, ето на площадка съм, всеки ден съм в залата, всеки ден ходя тренирам, всеки ден правя позитивни работи. Не съм такъв момиче, даже мога да направиш един клип да питаш моята жена, аз как се отнасям с една жена. Машкарски, както трябва. Без бой, без нещо. Когато има комуникация. Ти си човек. Дава да кажеш, така е така, така е така. А не като ония идиот. Наряза 400 пъти, другия я прибил колко пъти. Не знам, просто обществото е откачило тотално. Те са в матрицата, Гоше, всички са в матрицата. Но повечето няма, те дори да искат да излязат от матрицата, те няма да могат да излязат, защото ще има нещо, което ще ги влачи винаги. Те не могат да се чувстват като мене свободни. Да са живи и здрави тези, които ме уважават, а тези, които не ме уважават, и те да са живи и здрави. И те да са живи и здрави. Много се радвам, че завършваш така позитивно. Благодаря ти, че ми отдели толкова време. Ти си го поиска това включване. Надявам се, че получи отговора, който искаше. Получи възможността, която искаше. Аз пък ти желая успех от чисто спортна гледна точка, защото мен това в крайна сметка ме интересува. И искам много да те видя да се биеш там и да побеждаваш. Благодаря ти много и пак искам да кажа, господин Чапанов, не споменайте марихуаната, която пуша, примерно една-две цигари, пуште да са повече. Просто не е хубаво от ваша страна вие по такъв грозен начин да се изказвате в коментара. Значи не ви ходи, защото сте поручи, сте на години човек, уж сте разумен човек
Просто можеше да кажете защо не сте ги претегляли пред мене хората, с които се бих в вашата организация. Нищо повече, нищо лично. Просто кажете се защо не ги притеглихте пред мене. Защо аз съм бил винаги най-назадена кантара, а другите ги теглите и отиват да едат. Значи нещо не е било както трябва. Но бъдете живи, и така. Да уточня накрая още веднъж. Надявам се, че първият път, когато ме потърси за тази несправедливост, се надявам, че си успял да отговориш. Сега втория път, когато ме потърси пак за право на отговор, пак се надявам, че съм ти дал трибуна да отговориш. И искам да кажа нещо много важно. Ако някой също иска трибуна, за да вземе отношение, аз съм отворен за комуникация. Не съм затварял врата пред никого. Всички ми знаят номера, включително господина, който визираш. Аз, когато е трябвало, съм му съдействал, не знам дали си спомня или не. Жив и здрав, както ти каза. Даже от неговите хора, които бяха с него, които заедно бяха организирали, сега няма да кажа имена, няколко са, и те ми казаха, ние се отдръпнахме, защото човека не става. Сега няма да коментирам имена, кой, как, разбираш ли. Това съси за мен е важното, че хората точно от неговата организация ми казаха, бъди си ти, който си. И аз съм си този, който съм. Аз не се крия. И това е. Точно така. Нека да завършим позитивно. Благодаря ти точно за това, че си какъвто си и че заставаш с лицето си и казваш, признаваш си грешките. За мен пък това е най-ценното нещо и ти благодаря. Аз също ти благодаря, че ме покани да направим едно хубаво интервю, защото друг нямаше кой, нали, да ме покани да му каже всичко кое как е. Защото не може да се прави такива работи. Утре от други ден с някой друг от създателите ще направи и нещо. Аз не мисля, че е нормално това нещо. Ето виж, Гоше, аз съм си винаги с този надпис не мърда от... Дали ще другото години ще имам 4-5 горещи такива и винаги съм с тях. Никога няма да предам родината си. Ако ще и милиони дадат, аз знам, че моята родина ми е дала. Ако иска малко да ми е дала, но тя ми е дала това, което трябва да ми даде. Моето развитие, благодарен съм на Господ винаги, че е с мен, защото сега Гоше, повечето, ако ги слушаш, то няма Господ. Ами аз знам, че има... Аз, нали, не съм го виждал точно, нали, цялата му физиономия, но съм виждал една бяла светлина, ярка такава, разбираш ли. Сега няма да коментирам, няма да влизам в конспирация, защото другите мислят, че съм от някакъв такъв, разбираш ли. Ама аз важното да знам, тук сърцето ми и той да знае, че има Господ и той съществува. Но повечето е така, разбираш ли, те забравиха да са гостоприемни, забравиха да са топли хора, забравиха да са добри, да си помагат. Те повечето, кой ти казва, Гоше? Това е пред тях, има завист, омраза, а това докато го има в тях, те ще вървят само надолу. Когато има... Сега, примерно, он е имал повече пари. Ами да има, да е жив и здрав. Човека има акъл, работил е, имал ги. Това е положението. Благодаря ти още веднъж и ти желая успех и се надявам да те видя там да побеждаваш. Наистина пожелавам ти. Благодаря ми, то вече от тук нататък само победи, защото няма на къде. То имам само колко? 2 загуби, това е. Ама другите ще са само победи вече. Успех ти желая. Благодаря, Гоще, всичко добро. Приятен ден. Акцион! Акцион!